Здравейте, аз съм Света от Младател и ще ви покажа кълъвчета за Samsung Galaxy A7 от 2016 година. Ще започна с нашето термополиуретаново кълъвче. Предлагаме ги едноцветни, както и разноцветни. Също така предлагаме и кожени кълъвчета, които са с хоризонтално отваряне. Има прозорчета за дисплея. Също така има и отвора за слушалката, където може да говорите и през самия капак. За модела предлагаме и метализирани бъмпери, отново от различни цветове. Също така предлагаме и протектори за екрана. Това е нашия LCD протектор, който е специално изрязан за слушалката, камерата и сензора, както и за бутона. Също така предлагаме и темперирано стъкло, което се води максимална защита, която може да предоставите на дисплея. Отново е изрязан за камерата, слушалката и сензора, както и за бутона. За повече информация можете да посетите нашата страница mladatel.eu.